Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Вие сте с поредното издание на предаването Пресечна точка, в което тази вечер ни гостува за първи път в студиото председател на управителния съвет на футболен отбор БДИН Видин, господин Жоро Василев. Добре дошли. Благодаря, добре заваря. И честито събитие големо, което предполагам, че много видинчани, не предполагам, убеден съм, са го очаквали. Само ще кажа няколко думи за събеседникът ти, който едва ли се нуждае от представяне. Той е още член на управителния съвет на Националната футболна аматьорска лига, известен видински строителен предприемач, управител на фирма Универсалжа. Толкова. Така. Господин Василев, Дим Видин вече е в Б-професионална футболна група. Как се постига този успех в град като Видин в тия условия? И след толкова дългогодишни мъки да се върнем в там, където ни е мястото на Бдин. Да, Бдин вече е член на професионалния футбол, член на Б-професионална футболна лига, за което сме много щастливи и с което може да поздравим целия град, че има вече отбор в професионалния футбол. Е, това ни струваше немалко усилия, немалко труд, но успяхме, преборихме се с една силна конкуренция този сезон и безапелационно овладяхме първото място. Още три кръга преди завършването на първенството вече знаеше, че Дим Видин ще е новия член на Б-група, което за някой беше изненада, но за хората, които работят в клуба, това беше поставена задача и ние се изпълнихме с чест, за което основна заслуга имат, разбира се, футболистите, има треньорския щаб, ръководството на клуба, общинското ръководство, което беше неотлъчно до клуба и сметам, че представихме с чест и с достоинство и дано да радваме зрителите на футбола и за напред в професионалния. Дай Боже! Само ще метна, че спортните среди, не само във Видин, в национален мащаб, посрещнаха с така адмирации влизането на Бдин. Това се дължи най-вече на футболистите, ръководството, общината, да са живи и здрави, да помагат и занапред. А публиката, имахте ли подкрепата на публиката? Останаха ли верни фенове, така както ги наричат? Значи, Видин е футболен град. Ние винаги сме разчитали на нашата публика, на нейната подкрепа и даже когато поехме отбор в едно незавидно положение, още от тогава публиката ни подкрепяше и очакваше нещо да се случи, нещо да се промени във видинския футбол. Ние го постигнахме благодарение и на нея, и на видинската публика. Пак казвам, Видин е футболен град. Хората жадуват за футбол, жадуват за по-голем футбол и смятам, че напред ще ни подкрепят, че бъдат 13-тият 12-ти член на отбора. 12-ти играч. Да. Влизането в Б-група съвпадна и с навършването на 100 години от създаването на Бдин. Какво означава това за града ни и помнят ли видинчани тази знакова дата? Защото в предварителния разговор си говорихме каква манифестация беше пред мача до стадиона. След това часове наред пред централното фото в център, тото в центъра на града се обсъждаше как е минал матча, с кого ще се играе следващия кръг и така нататък. Да, така беше.
Първо за 100 годишната, това е нашето влизане, това е един подарък за града, един подарък за 100 годишната и съвместно с общината още от сега сме започнали подготовка за организация на, на тържества. Но нека към края на август ще бъде, той ще се афишира постоянно, ще се афишира преждевременно, ще знае всичко и смятаме да направим един хубав празник. Ще поканим гости от по-известни футболни отбори, ще имам от Левски и ЦСКА, тук съседите, Монтана, Враца. В процес на организация сме сега и да направим едно запомнящо се тържество, защото през тия години Видин е бил, хайде да не кажа страшилище, но е бил един много добър отбор тук. Точно страшилище си беше. Да, и тук отборите, които са идвали винаги със страх, и в повечето случаи са си тръгвали с наведени глави и победени. Тук са минали много футболисти през това време, и които са оставили трайна следа не само във Видин, но и в футбол от републикански мащаб. Да и споменавам, тук баща и син Пепи и Мартин Станкови, баща и син Йордан и Росен Кирилови, Апчето, така наречени известен, Гронков. Те са много, не мога да ги изброя. Гондо, да, и така нататък, много, да не ги повтаряме. Да не ги изброяваме, да не пропуснем някой. Да ги изброявам, защото сигурно ще изтърва някой. И така, но някои от тях не са и между живите, лека им памет. Но израд, те личности, които са имали израд, тех трябва да се раздаваме и да играеме напред, и за тех трябва да им дадем заслуженото за мястото, в което сме постигнали в момента, защото знаем тогава града какъв беше, тук пред централното тото. Те събирахме тук с стотици хора, коментираше се, планове се кроят, тук ще биеме, там ще паднеме, с тия ще се пребориме. И винаги по-малко не ни достигаше за нещо повече, но сега с други времената, други хора са и все пак постигнали сме. Не сме ги посрамили те, които са били преди нас, и да се надяваме, че за напред ще вървим добре. Мен това, което ми направи впечатление вчера от предварителния разговор, съм го запомнил от вас, че Видин заслужава отбор в Б група. Толкова са ни възможностите. Но това не е малко, ако достойно се играе. Защото помниме годините назад, по-възрастните такива, като нас. Като нас. Помним, че на крачка бяхме и влизането в А група, за лошо или за добро, така и не се случи. Това като с... Но пък много от участниците в тази група ги няма вече. Академик, да. София, да. Академик Свищов и така нататък, и така нататък. Да. Чердафон етап... Габрово беше... Да, това ще така е. На този етап... Доброжа Толбухин, която беше също, в тази група също, и така Дунав нататък. Дунав Русе. Да. На този етап на Видин му приляга да бъде отбор от Б група. А групата е мираж на този етап за нас, а пък В групата, в която играеме, изобщо не ни приляга, защото... Не прилича. Грозно е, срамота види да играе в такава група, защото там играят по-малки населени места, с по-скромни възможности. И точното место, в което трябва да бъде един, е Б група. Още повече, че ние тук разполагаме в большинството си футболистите са местни кадри. Наши момчета, това е моята философия, че по-силен от мести и патриотизъм няма. Естествено, че има и попълнение отвън 3-4 футболиста, но ако погледнем сега реално и така трезво,
нашите комши тук, да не гледаме, Враца, Монтана, те имат по 2-3 момчета мести. Другото, всичко са, другото, да, легионери, така, които идват отвън. Тие, които отвън, знаете, те много, много, грубо казано, не им пука за града, не им пука за отбора, те са печалбари и идват да вземат, докато нашите момчета, като чуят Птинци, Лъвови, Титани, когато излизат, все нещо отвътре не може да не ги чопли. И затова те се раздават. Накратко историята на клуба и преминалите футболисти, изброихме няколко, които оставих следа не само в българския, и в грандовете по Европа. Питам ви за историята на клуба. 23-та година, когато се създава, тогава има няколко футболни отбора. По памет си спомням, че съм чел за дружество Юнак, тия юнашките дружества. Червено знаме. Червено знаме и така нататък. И така, да. Той, Бдин, правоприемник ли е на някой? Той се основан като отделен клуб. Видим, да, като Бенковски Видин. Като Бенковски Видин. Бдин, след това Бенковски Видин, дълги години беше. Да, да, да. Бенковски, както даже се казва и стадиона. Да, нали така продължава да се показва и днес. И след това се връщат първото име, което е Дин, което е и в момента. И благозвучно име, удобно за скандиране, така че привържениците като дойдат с... Стара столица си е на България. Точно така. В какво състояние е футболната база и какво още е нужно, за да играе Бдин домакинските си мачове на градски стадион? Но казвам го това с, да припомна на зрителите, че терена на стадион Георги Бенковски е един от най-добрите в България. Така е направен на времето, да, с помощта на всички видни чета. Стадион Георги Бенковски е общинска собственост. Но имаме договор с община Видин и стадионът е предоставен безвъзмездно за ползване от футболния отбор. Стадионът е много отдавна е направен, 1962 година, като доса ремонт на тревното покритие на пистата не е правен. Сега се изготвя проект и се очаква да се отпуснат средства и да се отремонтира, да се отремонтира тревното покритие и пистата. Самата сграда, частичен ремонт, текущ ремонт е правен. Даже и в момента тече такъв ремонт, защото минали лицензионна комисия от Футболния съюз. Да, ви го казахте, да, това предварителния разговор. Да, и си направи своите забележки, направи своите указания, предписания и така нататък. И ние са с бързи темпове. Изпълними ли са те? Да, изпълними са с бързи темпове, даже предварително от поставения срок ще ги отстраниме и няма да има проблеми да си играеме доматинските мачове на собствения стадион. Защото не, ние футбол го правим за хората, а да отидем да играем на друго место, просто не е нормално. Значи Видин трябва да си играе пред собствена публика, на свой стадион и това ще го постигнем. А с колко седящи места са трибуните? Значи изискванията на Футболния съюз са за 800 места. Ние ще подсигурим 1500 седящи места. Да. С скамейки, пластмасови, които са изискванията. И естествено и повече хора да дойдат, 2, 3, 4 има къде ги посрещаме, ще дам с дървени пейки и така. Но изискванията ги покриваме почти двойно. Изискванията на футболистите. За седящите места. А как приемат момчетата, футболистите от клуба, влизането в Б-група? Местни ли са повечето от тях, вие го споменахте? И успявате ли, ще успеете ли да запазите този състав? Успешния? Пък и да надградите над него. Значи аз пак още един път се повторя, че моята философия, аз държа на местни футболисти.
ядрото на отбора от две група го запазваме. Судили сме там 3-4 момчета, но като цяло отбора го запазваме същия, пак казвам с привличане на няколко така поста отвънка, които ние тук нямаме възможност и изцяло ще разчитаме на наши момчета. Ще разчитаме, защото и за нас е по-изгодно, като няма да ни търсиме квартири, няма да ни търсиме храна, няма, значи той ще живеят във един, тук си и съм убеден, че те ще се раздават за отбора, ще се раздават за града и най-вече и за себе си. Ай, ще бъдат пример за по-малките. Естествено, значи детско-юношеската школа... Аз точно това ще да ви попитам. Възстанови ли се детско-юношеската школа на Бдин? Колко формации активно спортуват и участват в... Ако участват в състезания, разкажете малко повече. Полека-лека детско-юношеската школа започва да живее. Имаме формации, подготвителна група, деца, юноши младша възраст, юноши старша възраст. Това не е детско-юношеската школа. И от миналата година юноши старша възраст ни включихме да играят в голямата северо-западна зона, в центъра Велико Търново. И момчета са много доволни. Отиват, срещат се с отбори като Монтана, като Плевен, като Ловеч, като Търново, Горна Оряховица, които там, където футбола е жив, където футбола се развива. И за първа година изненада за всички е, че ние сме малко на златна среда. И родителите също са доволни от това участие и ще продължим по същия начин. След тях са младшата възраст и имаме някаква приемственост. Още много има какво се желава, още много какво се работи, но полека-лека ще стъпим на мястото и ще тръгнем да си произвеждаме пак футболисти от нашата школа, както сме произвеждали по-рано и както в момента отбора ни с футболисти от нашата школа. А има ли... Има ли изисквания сега, като Бдин вече е в Б-професионална група, да участват и по-млади футболисти от до 20 години от младежките формати? Задължително. Едно полувреме трябва да играят най-малко двама футболисти до 21 година. До 21 година. До 21 година, двама футболисти. Може и повече. Да. Защото ние разполагаме с повече такива наши момчета. И даже те са титуляри, не са като пълнеш към отбора, те са титуляри, ще си играят нормално, като... Установили се. Да. То големите футболисти в световен мащаб започват. Вира се, те са били титуляри в 18 години и така. И отговаряме на това изискване и няма да ни затормозява това нещо. Отработен въпрос. А имат ли видинските деца къде да играят футбол? И продължават ли да съществуват частните футболни клубове? Имаше няколко значи от, да... гледна точка на в помощ ли са ви те като да. Ресурс, като база? Значи като терени. Да. Като база, като терени не сме в много добро състояние. Защото така се случи, че тренировъчните игрища, които се намират за стадиона, се оказа, че те са част на собственост. В годините назад бяха реституирани и така нататък. Реституирани и сега ги ползваме. Ползваме ги, но там не можем да влагаме нищо. Не можем да строиме, не можем да инвестираме. Да инвестираме там, защото е част на собственост. И не може даже, те са съдранаш. Да. Тренини, и някои... това тренировъчно игрище зад стадиона, то беше част от стадиона. Не знам коя умна глава
Също знам по времето на коя местна управа се направи това, но няма значение. И така, сега тук, но полека, едно по едно, съвсем наблизо имаме хубаво игрище в Иново. В Иново, то е общинска собственост и се опитаме там да малко да го подобриме и там да облегчиме малко теренът, който, защото пак ви казах, то, че 72 година не е пипано нищо по него и такова натоварване тук много ще го затърмози. В тази група трябва да имаме по-сериозни терени, по-хубави, защото идват по-сериозно двори. Тук и така, тук ще Спартак, Варна, Габрово, Монтана, Ловеч, отбори, които са с по-големи изискване. Изискването и на самия футболен стилс е такова, че терена трябва да ни бъде в добро състояние. Та ще мъчиме да го облегчиме малко. Да не може някой от децата, от юношите да излезат да тренират на друго места. Айде мачовете официалните, да речем, ще ги водят на терена, но тренировъчния процес просто не е нормално да се води на този терен. И така, но ще го пазиме. Ще го пазиме. А върши ли работа обновения терен там с изкуствената настилка на Колодрума? Да, Колодрума стана едно много добро съоръжение и най-малките децата там си провеждат мачовете и имаме разбиране от страна на футболна сила, от страна на областния председател, тук Иво Марков посреща там децата, играят и това много ни помага. Друга, той е собственост на футболния съюз. Да. Той е собственост на футболния съюз. Направим се един хубав ремонт, ревно покритие, всичко е от и там. И ползваме го и него. Ползваме го. Във помощ ни е. Чувал съм, че там една от най-добрите, най-качествените тревна изкуствени настилки. Да. Много добра изкуствена настилка и добре се поддържа в момент, защото всеко нещо иска поддръжка. Споменахте и Футболния съюз. Очаквате ли да се подеме някаква инициатива да възобновяване на тия футболни тренири и градски между училища, между отделните формации, частни? Аз съм близо. Кой трябва? Кой трябва да го направи това? Аз съм близо до нещата. Защо загърбихме една такава традиция? За съжаление, там малко се говори за това. Въпреки, че според мен оттам също може да излезат футболисти. Ама то оттам излизат. Оттам. Значи оттам са от масовия футбол. От училищния футбол. На времето се правяха много силни турнири тук с силна обществена заинтересованост и така са в последно време и това е позанемарено. И ако се прави нещо, се прави по величато, прави се повърхностно. Даже във Видин имаше футболна паралелка, от която излезаха доста футболисти, които играеха и в елитния футбол. И аз почти на всяко съвещание, когато ходим на управителен съвет, винаги поставям въпроса в тия големите градове, по-големите, като Видин, да речем, областни центрове, където има училища, да се открие по една футболна паралелка. За спортно училище не говорим тук, защото там е по-сериозна работа, но една футболна паралелка да събира тук децата от областта, децата от града, които са, които имат дани и качества, и оттам биха излезнали футболисти, които захранат не само нашите отборите. Разбира се. Те ще отидат и по-нагоре. Но тук това трябва по-здълбочени разговори, и така, държавата трябва да се намеси, защото това са взаимоотношения между Министерството на образованието и Министерството на спорта и Футболния съюз и така. Ние на места почваме да го учим. Иначе имаме институции. Наспорил
Господ и институции, които по-отделно би трябвало да се занимават с това, да. Пък заедно така. И то пак, имат ли видинските деца къде да играят футбол и продължава ли да има тия частните клубове, вие казахте да, за това? Да, във Видин има още три частни клуби, които се занимават само с деца. Не е лошо, нека да работят момчета, нека да... И те като излезат от тази детска възраст, те пак при нас ще дадат. Те няма къде да отидат на друго место. И... Дали аз приветствам по принцип тая работа, нека се, въпреки че Видин не е толкова голем град, няма толкова много деца, както едно време беше. И даже... По-рано се играше, има хленски футбол и в училищата и така са. Повече децата се съсредоточават към други явления. Припомняте, спомня се едно игрище, което беше много оживено, че даже и мачове се организираха на него, на триъгълника. Да, и триъгълника. И там запустя. Да, и... да, сега там няма достъп до... Няма достъп, не може да се стигне до там. И там и работещи пронесат се провеждаха. Да, да. А кога започва новото първенство и ще се намерят ли нужните средства да стартира Видин в него? Това е сериозен въпрос. Не започва, започването е фиксирано вече. 15 или 16 юли. Времето за следващия месец. Да, след един месец. Точно след един месец. Имаше проблеми до сега с финансирането на отбора, все още да не са решени изчистили изцяло, но след едноседмичен, всеки ден едноседмичен разговор така, с ръководството на общината, с абсолютно всички начало с кмета, се търсеше начини и възможности за финансиране на клуба, защото в Б-група и футбол е друг, но и средствата са по-други. И така начертана е стратегията. Имаме уверението на общинското руководство, има уверението и на някои колеги от бизнеса, че и смятам, че от финансова гледна точка въпрос ще бъде решен и няма да имаме проблеми. Като за начало, като за стар. Като за начало, то е апетит идва сядането. Значи ние като тръгнаме, като се организираме от начало добре, хората като ни видят и те ще притекат на помощ, имаме предвид хората от бизнеса, а и сега е момента да се обърна с така, с призи, с апел, с молба към всеки, който има възможност и желание, разбира се, да помогне на българския футбол, значи помага на града, помага на хората, помага да се включи кой с който може, както се прави в съседните градове, както правим в Монтана, в Враца и така. Има възможност и пак казвам, сега е момент да се обърнем с молба към тех, и те да се обърнат с лице към нас да ни помогнат. Ще бъдете взаимно полезни. Пък и вие може да се обърнете, да. А пък много ли пари са нужни за издръжките на клуб в Б-група? Да, значи точно цифра няма да разумам. Да. Помага ли общината? Има ли ресурс? Тя за ресурсите не сме бедна община, но има ли желание ръководството да помага? Общината... И на кои други, вие казахте, на кои други се надявате на подкреп? Значи, общината помага, там се гласува общински бюджет, който влиза в футбола. Да. Освен това, големите, че развива там на две големите предприятия и фирми, които могат да помогнат, също се знае тук Дунав мост, Гипс Фазер, мина кушава са поза и още други, да не ги изброявам. Така. И освен това търсиме и намираме тук там и външни спонсори, които
Също реклама, срещу популяризиране, също ще ни помагат. Така, и тук е момента да изкажа благодарност и на кмета, че той се включи много активно в търсенето на средства, защото не е тайна за никого, че общината не ми е в цветущо състояние и всеки разход, който е извън бюджетен, ще бъде пагубен за общината. И, така че отвънка трябва да търсим общината със своето участие, разбира се, отвън каквото намериме, но пак казвам, общинското ръководство е направило стратегията и има уверението, че се включи активно в търсенето на средства. Вие казахте, че ще влезете в срок с изпълнение на тия предписания за стадион и за сградата, и за съпликалните, за осигуряване на необходимите условия за мачовете, за съблекални и така нататък, има си определени изисквания. А какво по-точно предстои да подобрите в тая футболната база до началото на първенството и как бихте искали да изглежда Видинския стадион? Едно време побираше, мисля, около 12-13 хиляди души, ако не и повече. Значи Видинския стадион е с капацитет 12 хиляди човека, седящи места. Сега не са толкова. Дай Боже да съберем и повече на стадиона, но толкова хора не може да ме съберем, но смятам, че до 3-4 хиляди за Палянков Сив, любители на футбола, могат да дойдат. И това е реалното, което може, защото вие виждате, че и отборите от тази група, изключвам големите клубове Левски и ЦСКА и така, но имат футбол, бъде, които се бират... Купата за България имаше... Купата на България беше срам. 200-300 човека... Да, няма 500 човека на матч за финал за купата. За финала имаш. И така... при нас, любите, ние даже на тренировките на футболистите... Има ли го това вече? Има ли го още това да се интересуват? Има фенове, които идват и се интересуват постоянно. Браво. Да, идват на тренировки, гледат, разпитват тоя футболист какъв е, то как ще играе и така, черпат информация. Надежда е това голямо. И живеят с надеждата, живеят с любовта си към отбора, към футболния клуб. И ние се постараме, естествено, да отговорите на ти очакване. Да попитам за финал и малко така в бъдещето поглед. Ще го има ли Бдин Видин в професионалния футбол? И какви са очакванията ви от видинските привърженици на клуба, от видинската публика? Защото когато се говори за пари, дай Боже, една сериозна част от издръжката на клуба да идва от продажбата на билети, защо пък не? Нали така се прави? Значи билети са... Няма да влезе патрони, че билети ще бъдат скромни, както са били скромни до са. 5 лева ще струва един билет за бъдеще. Все се явява по някой, който е така несъзнателен, влиза по втория начин и така. Да са живи и здрави, но един съзнателен гражданин, любител на футбол, любител на дим, един билет струва по-малко от една кутия цигари. Да. Да. И сметам, че е редно всеки да помогне там с нещо. На тия момчета, но, да. Но винаги има от такива, предполагам, че и за напред ще ги има. И аз за съществуването на Бдин силно се надявам, че ние няма да бъдем като тя танцува само една есен, там не беше. Значи ние ще продължим и за напред.
търса са, няма да скрие тук никой, търса човек, който и мене да ме наследи вече, защото и на мен ми е време да се отегля. Няма да скрия, аз тази година правих 70 години и нали, вече натискам умората, психиката ми е вече по-друга и така, любовта ми ще остане завинаги. Ще помагам с всичко, което мога отстрани, но не е редно вече аз съм водещата фигура тук и аз да бъде, но за този сезон ще издържим и ще го изкараме. Ами, аз много благодаря за разговора. Още веднъж искам да ви честита влизането в Б-професионална група и за ентусиазма, с който говорите, че ще успее, че задължително ще успее. Да носят този ентусиазъм, заразите повече хора и привърженици, пък и хората с пари, които биха могли да помогнат. Кога ще бъдат тържествата? Очаквате? Края на август. Към края на август. Да. И още веднъж благодаря за този разговор и аз благодаря. И успехи. Благодаря и разчитате, че телевизията ще популяризира задължително. Да, тя присъства на всеки матч. Да, на всеки матч присъства телевизията, дават репортажи, но и за напред да работим заедно и да бъдем взаимно полезни. Още веднъж благодаря. Благодаря. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с паренното издание на предаването Пресечна точка, чието повторение можете да гледате утре и в неделя от 12.30 часа, а пълният му видеозапис вече е наличен и в канала на Борислав Борисов в YouTube. Пожелавам ви една лека и приятна вечер с програмата на телевизия Видео.